Performance Max. Какви са плюсовете и основните недостатъци на този вид кампании? Аз съм Христо и съм тук да ви направя успешни в дигиталната реклама. От 2005 година насам се занимавам професионално с Google Ads реклама и съм помогнал на над 2000 души в това да бъдат успешни в интернет. Performance Max дават чудесни възможности. Правят се много бързо, автоматизацията сработва изключително бързо, но дали е качествено? Това са въпроси, които ще обсъдим. Основното предимство на Performance Max кампаниите е, че се справят много бързо. Накуп събираме всички видове аудитории, всички видове ключови думи, рекламни формати, текстове, снимки, видео. Стартираме и магията би трябвало да се случи. Много често всичко върви по план, виждаме конверсии, виждаме добър conversion rate, обаче не знаем кое работи. Нямаме никакъв контрол върху това, кое носи конверсиите. Нямаме никаква идея откъде идва основния трафик и това затруднява разбирането на ефективността на тези кампании. Така че това е един голям недостатък, който се надявам в бъдеще да изчезне. Друг недостатък все още забелязваме разпределението на бюджета. Ако комбинираме Performance Max с други кампании, все още забелязваме, че фокусът отива към Performance Max и се ограничава бюджета на другите кампании. Дали да използваме този формат? Да, разбира се, задължително, но имайте предвид, че трябва да използваме и другите типове кампании, за да сме сигурни, че имаме контрол върху бюджета. Спрете горенето на пари и се възползвайте от нашето предложение. Къде? В линка в описанието.